Здравейте! Днес приказката, която ще разкажа, е Кучето, което не умее да лае, на Джани Рудари. Имало едно време едно куче, което не умеело да лае. Не лаяло, не мяукало, не мучало, не цвирило, не знаело никакъв животински език. То било едно самотно кученце. Кой знае как попадало в една страна без кучета. То самичко никога нямало да забележи, че му липсва нещо. Но другите животни му обяснили. Казвали му: абе ти, защо не лаеш? Не знае, не съм тукашно. Гледай го как отговаря. Не знаеш ли, че кучетата лаят? Че защо да лаят? Защото са кучета. Лаят по минаващите скитници, по нахалните кълки, по пълната луна. Лаят когато са доволни, когато са нервни, когато са ядосани. Най-вече денем, но понякога и нощем. Може, но аз не лая. Но ти какво? Да не си нещо по-особено? Или ти се иска да те пишат във вестниците? Кучето не знаело какво да отговори на тези критики. Не умеело да лая и изобщо не знаело как да се научи. Прави като мен, му казало веднъж едно петле, което го съжалило. Той изпяло две звучни ку-ку и го... Трудно ми се струва, каза кученцето. Ами, много е лесно. Слушай добре и следи как си мърдам човката. Гледай и се опитвай да правиш като мен. Петлето изкокоригало още веднъж. Кучето опитало и то, но от муцунката му излязло само нещо като ки-ки, от което кокошките се разбягали изплашени. Не се безпокой, казало петлето. Като начало е много добре. Хайде опитай пак. Кученцето се опитало още веднъж. Опитало се и на следващия ден, упражнявало се тайно от сутрин до вечер. Понякога, за да се упражнява, отивало в гората. Една сутрин, когато било в гората, то успяло да нададе едно толкова истинско кукурило, че лисицата го чула и си помислила. Най-сетне едно петле да ме потърси само. Ще и тичам да му благодаря за посещението. И наистина се затекла натам. Но не забравила да си вземе нож, вилица и покривка. Защото няма по-вкусна закуска за една лисица от едно хубаво петле. И можете да си представите колко била разочарована, когато вместо петле видяла кученцето, което седяло на опашката си, надавало едно след друго чудесни кукуриго. А, така ли било? Казала лисицата. Значи ще ме подманваш, а? Как те подманвам? Казало кученцето. Ами така, накараме да си помисля, че някое петле се е изгубило в гората. И ме чакаш тук, за да ме хванеш. Добре, че те видях на време. Това обаче не е честен лов. Кучетата обикновено лаят, за да ме предупредят, че след тях идват ловците. Уверявам те, че аз изобщо не мисля за лов. Дойдох тук да се упражнявам. Да се упражняваш ли? Та в какво? Упражнявам се да лая. Почти съм се научил. Чуй какво правя. И изпяло едно звучно кук-кориго. Лисицата щяла да се пръсне в смях. Търкалила се по земята, държала се за корема, хилила се. Нашето кученце толкова се засегнало, че си тръгнало, без да каже дори и дума, с навесена муцунка и очи пълни със сълзи. Там наблизо била кацнала една куковица. Тя видяла кученцето и го съжалила. Какво са ти направили, кученце? Нищо. Тогава защо си толкова тъжно? Ами, защото не мога да лая. Никой не ми показва как. Ако е само за това, аз ще ти покажа. Слушай, сега и повтаряй след мен. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Разбрай? Струва ми се лесно. Много е лесно. Аз от малко мога да го правя. Опитай сега. Ку-ку, ку-ку. Ку, казвало кученцето. Ку. Опитало се този ден, опитало се и на другия. След седмица вече кукало доста добре. Било много доволно и си мислило. Най-после се научих да лая. Вече няма да ми се подиграва. Точно този ден откривали ловния сезон и много ловци не влезли в гората. Излезе и такива, дето се стрелят по каквото им падне. И слави, че чуят, ще го застрелят. Минал един от тях и дочул от храстите. Ку-ку, ку-ку. Насочил пушката и бум-бум, стрелял два пъти. Съчмите за щастие не ранили кучето. Само минали покрай ушите му. Кучето си плюло на петите, но било много озадачено. Този ловец сигурно е полудял.
Щом стреля и по кучета, които лаят. А в това време овецът търсил кукувицата. Бил сигурен, че я ударил и си мърморил. Откъде се взе този пес? Той трябва да я отмъкнал. И за да излее яда си, стрелял по едно мишле, което си било подало главата от своята дупка. Но и него не го учил. А кучето бягало,